Аз работя. Работи. Една минута нарочно. Миньор перник. Няма сега миньор перник, това е такъв. Пусна ли? Работя аз. И аз. Yes. White Hunt в Оскар Клуб в проявлението Spirits Hunt. Отново с Асен Стефан и Асен Радо. Днес Асен ни е подготвил, за разлика от миналия път, когато пихме бели ромове, днес ще пием тъмни ромове. Тъмни, отлежали ромове. И ти ще ни разкажеш по един интересен начин, надявам се. Да се надяваме по-интересен от предния Тъмни отлежали. Кому беше на предния път? Айде. Почваме Давайте, трябва пак да с завършим. испански ром от испаноговоряща страна в Карибите, Куба. Това е отново един ром продукт на ректификация, т.е. на производство на спирт, разредено после, разреден спирт до нормални градуси, отлежал поне 3 години в една 300 част от себе си. Може да е смесен пак с бял ром. Една 300 част. До една 300. Тоест можем да разреждаме в испаноговорящите Кариби, можем да разредим отлежал ром с свеж ректифициран спирт, както казахме преди това. Като условието за отлежалостта е само към рома, който е получен по дестилационен метод, с свеж спирт да ги комбинираме до 1 до 300, след това с карамел да коригираме цвета и да получим тази напитка. Нискоестерен, с деликатни вкусове аромати, почти отсъстващи. Ароматът е твърде деликатен, да. Момчета, вие какво откривате двамата? Аз толкова деликатен аромат, че аз нищо не открих. С присъщата си деликатност. Малко изгорява захар от отличния карамел. Захар, да. Виж така, този ром е направен, за да се го сипиш в чая, според мен. Няма други някакви амбиции. Да се развалиш чая с него. Така да го наречем. Не. Има една интересна сладост в финала, но иначе има типичния как се казва, типичния нос и вкус на коригираните напитки. Има доста талаж в него, пилки като лош дъб, млеко. Как се употребява в Куба тази напитка? Как го пият? Аз не съм бил в Куба. Не мисля, че голяма част от отлежалия ром е за местния пазар. Местните пазари винаги разчитат на свежо изготвени напитки ако може да се от същата реколта на захарна тръстика, бели напитки, бюджетни напитки. Това са предимно продукти за износ. Можем, ако дори да похванем коктейлната култура, която е локалната в Куба, едно мохито. Това на базата на бял ром. Е на базата на бял ром, не е на базата на тъмен ром. Има ли коктейли с тъмен ром всъщност? Сигурно има. Има, разбира се, Куба Либре. Ще ни покажат един твист на Куба Либре малко по-късно от бармана на Оскар Клуб, главният барман. Но като цяло в Куба идеята е да се пият бели, ефтини напитки, които да не са натоварващи малко или много за климата, за което говорихме. Ефтини скъпи, Асене, всъщност този ром колко струва? Тая бутилка колко струва? Мисля, че е 20 лева на пазар. Да. Добре, всъщност ние пропуснахме, когато си говорихме за белите ромове. Аз като един човек, който има банкетна култура висока, искам да се храня, когато пия. Какво всъщност използваме? Има ли начин на пиене на ром с някаква храна и нещо? Според мен не. Резени плодове, да речем. Да, резени плодове може би ще свършат работа. Въпросът е, че традицията в Карибите, изобщо в Латинска Америка, е да се пие чист. Чистили в коктейли, като особено важния коктейл в френско-говорящите Кариби, където културата сега процъфтява. Нали, тя исторически е тръгнала от испаноговорящите, да кажем, след това през англоговорящите Кариби, с това, което говорихме за военноморските сили. И в момента френско-говорящите Кариби, като процъфтяване, така наречения техен национален коктейл Ти-Пънч, който е де-факто ром сауър и се използва за увеселителна напитка. Тоест рома е една напитка, която е за след храна и за късните вече вечерни партита, така го наречем.
и за социализирането, за social networking. Всъщност, като казах военноморските сили, нали, то традиционно този Naval Rom е бил част от порциона, всекидневния порцион. В началото на 70-те години на миналия век, 1970-та, Новозеландския флот е последния, който спира този всекидневен порцион. В момента го поддържа единствено канадския флот при така празнични случаи. Се раздава... Между другото, знаете ли, че аз съм в казармата, аз съм бил в гранични войски, сега се сетих, ние при особени условия, какви бяха при температура по-ниска от минус, не знам колко си, и при наряд имахме право на така наречения медицински коняк, който така ли, че никога не го дадаха, но И се зачиташ. по закон имахме някакво такова количество. Знаеш, че имаш такова нещо при Караул? Да, добре. Ами този според мен е да го изсипем. Окей, ром като ром. Ром като ром. Нищо не Къде е очаквам. ром? Да. Кажи за твоята история, като тръгна, че аз те прекъснах. Моята историка е де-факто историята на триъгълната търговия, така наречена, което е исторически процес. Започнало с търговията на роби, нали, триъгълната търговия в Атлантика, в триъгълника между Африка, Европа и Латинска Америка. Затова се води триъгълна търговия, при която африкански роби се търгуват срещу захарна тръстика, която се търгува срещу ром, който пак се търгува срещу африкански роби. Де факто това е била една бартерна търговия, която е процъфтявала до към края на 18 век, когато на сцената излиза Негово величество Бърбана и рома вече няма нужда да бъде разменен срещу тръстика или роб. Но интересното при триъгълната търговия е, че България е била част от тази триъгълна търговия, само географски. Много малко хора знаят, че в Османската империя закона за робството е премахнат някъде към края на, мисля, че 80-те години на 19 век, след нашето освобождение. До нашето освобождение е имало все още закон за робството. Робството не третира измекярството. Тоест, робите са били черни, купувани са от Африка и са продавани в английски пазарища и са минали през България на пеша, на ход, за да отидат за триъгълната търговия. Затова имаме песни като Трисинджира роби. Така, да. Ти знаеш ли един много любителен факт, на който аз спомнях съвсем скоро и ми го потвърдиха в Гърция, и то в Северна Гърция, в района на Ксанти. Има няколко села, в които има чернокожи. Местни чернокожи, които са били наследство от Османската империя. Точно така. Османската империя е била голям играч в триъгълната търговия. Не и българските части, но самата държавна политика е била тя да изнася роби от Субсахарна Африка. Но тъй като ти сега преди малко използва един правен термин, който може би смути нашите зрители, измекяр, нали, да направиш, да отличиш измекяр от неговото житейско понятие и да, правен смисъл измекяр какво е? Значи домашен прислужник, на който не се плаща. Който работи срещу храна. Срещу храна и жили по село. На здраве. Не съм знал. Plantation. Тоест, сега пием Plantation, който е ксаймака, който е 100% подстил от ямайски ром, без корекции на захарите, средно естерен. И сега ще говорим малко и за отлежаването, но това е един ямайски сух ром, без захар, без карамел. И е отлежал на два климата, на тропическия в Ямайка за първите 3-4 години и за още 2 години във Франция. В света на рома, когато говорим вече за по-високите класове ром, имаме смяна на режима на отлежаване, защото в тропическите климати имаме големи загуби и голямо концентриране на някои специфични вкусови аромати, които в континенталния климат нямаме такива загуби, имаме друг тип формиране на друг тип аромати. Как се е открило това нещо? Чрез естественото транспортиране на нейви ръма заедно с моряците, които са открили, че при хода им до определени колонии обратно, рома става много по-добър, отколкото рома, който седи на континента за тези, например, 2 години на преход. Така лека по лека, чрез опита, хората откриват, че отлежаването на напитката в два различни климата води до по-добри резултати, отколкото само в един по-добър. Има много примери. Ние, когато говорим за сладките вина, там ще засегнем много сериозно тая тема с приноса на морския транспорт в създаването и възникването и в прочее неща. Да, това е любопитна история. Богат нос. Доста богат нос заради отлежаването и заради високите естери. Сега тук опушен ванилинов. Тази дума дали се появява през цялото време естери.
Добре, айде да кажем. Рома е много важно, че ние го гледаме спрямо количество естери. Като Добре, естер са ароматните съединения, които се получават от алкохол и киселина в парна фаза при дестилация. Да се каже, защото сега го хвърляме на масата някаква дума и най-известният естер за драгия зрител е онова, което като боядисва с добър латекс му мирише на портокал, N-бутил ацетат. Естер на N-бутанол и оцетно. Запишете си, N-бутил ацетат, това е важно. Не се знае в кой момент това ще ви потрябва. Но ето, естерите са онова, което прави вкусове и аромати предимно на плодове. И колкото повече има, толкова по-интензивни плодове. Тоест тук, освен третичните, защото третичните са доминиращи. Абсолютно, на отлежаването. Отлежаване, ванилия, пушек. Имаме и първични, които са заради това, че това е ямайски. Имаме така тези маслини, за които говорихме в предния епизод, зехтин. Добре, хайде тогава да видим. Ние сега пием някакви неща, с това ще пием още по-специално. Ти какво би посъветвал един човек, който няма достъп до това, защото това са нишови продукти, трудно се намират. Какво според тебе на пазара си заслужава да му се обърне внимание? За пиене, ето предния ром казахме, ще го сложим в чая, тук вече този ром има голяма претенция, той си е напитка сама по себе си, доста комплексна, доста многопластова, доста завършена. За пиене да гледат ром, който не е испански, от испаноговорящите Кариби или от Латинска Америка и който не е с голяма корекция с карамел и захари, т.е. не е захарен сироп. Читари, ма ти сега това го казваш на той човека, който отива в супермаркета да си купи ром, нали? Той е далеко от тези неща. В България има английски ромове, които са доста разпространени, като Appleton Estate, има много комерциалните английски рома. Аз сега правя за английски ром, преди факта, че идва от Хавай, се сещам за Селър Джери, да речем. Селър Джери е напитка на основа ром. А той е ароматизиран. Ароматизиран ром настоен с билки, както си говорихме, и с захар. Както и те, макар и също имат няколко. Абсолютно, да, всичките. Но според мен се заслужава човек, който тръгва да навлиза, нали, в резултат на този огромен интерес, който създаваме с нашето предаване, нали, да открие вселената на рома. Нека да не си жали парите, според мен. Нека да си купи една бутилка скъп, добър ром. Има и добри испански рома, които не са прегледани. Да. Имаме Дипломатико, имаме Диктадор. Нека да започнат с скъпите испански рома. Нека да знаят, че нещата под 40 лева на рафт са трудни. Са трудни като да станат за пиене. Нали, много рядко трябва да си голям щастлив, за да намериш нещо под 40 лева на рафт отлежал качествен ром, който да става за пиене, а не за чая. Това е един Нейсон Вю с златен медал от едно от най-престижните... Париж 2019. Несон. Мартиник. Несон, Мартиник. Какво е интересното тук? При нещо, което за отлежаването разделя и света на рома. Френско-говорящите Кариби имат достъп до френски бъчви или бъчви от френски дъб. Може да са съдържали преди това коняк, може да не са съдържали нищо, но те имат достъп до качествени бъчви, които идват от континента. Всичките други карибски държави отлежават предоминантно в екс-бърбан бъчви. Тоест, дори в отлежелите ромове, френските ромове, фермерските агриколни ромове имат предимството на добрата дървесина, която използват. Тук имаме един ром, който е почти 5 годишен, от нов френски дъб и дъб от екс-конякчен дъб, който е отлежал 100% на острова. Нямаме корекция с захар и предния ром също беше сух. Този ром е интересното при Нейсон, докато предния беше 100% дестилиран в казани. В ромовете най-интересната част е в какви съдове се дестилира рома. Това е савалски тип колона, като савал е отговора на кофе колоната в френско-говорящия свят. Тоест това е един колонен дестилат, но много малка колона. Казваме го за това, защото той няма да е толкова тежък и опасен, колкото предния. Ми ще седи как казват, на главата, т.е. по-сладки, по-пикантни нотки. Интересен... На захаросан портокал. Аз не говоря за аромата в вкуса, има едно усещане за сингъл молт. Абсолютно. Когато говорим за така наречените алтернативи, т.е. алтернативи на сингъл малт с уискитата, които хората, нали, да разнообразяват ежедневната си чаша, нали, напитка комплексна. Ромовете на Нейсон се смятат за едни от най-добрите. Да кажем за хората, които са повече уиски пиячи, коя е допирната точка или допирната
ос между този ром и един малц. Това е във вкусовата част бахара. Нежните такива горчиви подправки, които ги усещаме. Малко индиршия характер. Малко индийско орехче, но не много пикантно, не много сладко. Това е много допирно в средата на вкуса между характера, да. Горчиво и сладко пикантния характер. Това е прекрасно питие, според мен. Да, в смисъл много приятно. Аз пак да се задам въпрос. Колко струва тази бутилка? Със сигурност над 100 лева. Интересното при... Над 100, по-скоро 180 или по-скоро 115? 110. Вярно. Интересното при ромовете от Мартиника е, че те са премиум. И изобщо френските ромове са премиум, тъй като са фермерски и са правени по специфичен начин. За наечийски, крафти, хипстър правени. Асене, с какво ще приключим? Ще приключим с един коктейл от хед бармана на Оскар Клуб Кирил Понев, който всеки ще може да се направи сам. Това е твист на Куба Либре. Добре, айде. Айде. Хубаво. Здравейте, аз съм Кирил от Оскар Клуб. Днес ще ви представя един коктейл, който е твист на класическия Куба Либре. Доста лесно, ром с кола, повечето хора го знаят така. Ние като Оскар Клуб вече 21 години сме емблема в коктейлната култура на България и започваме с малко по-интересен коктейл. Като интерпретация в началото ще сложим малко сол. Солта е доста силен модификатор и дава продължителност на вкуса, което аз искам да постигна с коктейла. Слагаме свеж лед. И започваме с звездите на нашия коктейл. Това са ромовете Plantation. Като основна част използваме 3 звезди. И после добавяме Overproof Plantation, което ще даде дългия послевкус на коктейла, което аз искам да постигна. За свежест ще добавя и малко лайм. Ще разбъркам малко. Винаги разбърквайте рома предварително, за да се освободят летливите субстанции. Така Куба Либрето, което аз ще ви направя, ще е много по-ароматно и с много по-дълъг послевкус. Няма да се разводнява във времето и може да му се наслаждавате 10, 15, дори 20 минути. Добавям силен модификатор Матил де Касис за плодова нотка в коктейла. Силният модификатор, това е съставка, която много малка част от нея променя из основа вкуса на коктейла. Като при нас, като коктейлен бар, ние точно това се стремим да постигнем дълъг вкус, послевкус и да има много комплексно изживяване от самата обстановка и вкуса на коктейла. Така, добавяме още лед и Куба Либре без кола няма как да стане. И за да отидем малко по-към Куба, едно хубаво цветче. И това е коктейла Колибри. На здраве!